Какво става, хора? Аз съм Герасимов и днес ще ви покажа как можете лесно и удобно да си изтеглите Bandicam. Така, влизате от браузърът, който ползвате. Аз ползвам Opera. Вие можете с Explorer или Google Play, Google Chrome, извинете ме. И сега ще ви покажа. Значи пишете в интернет до... как се пише? Bandicam. Пишете download Bandicam. И ще трябва да излезе ето това тук. Ето. Оп, извинете. Ето това тук. И това. Значи влизате в първия сайт, който пише Bandicam Free Download. Ето така ще изглежда и вашата програма. От тук може да видите какво може, какво не може. Аз не ги гледам тези неща, вие ако искате можете да си погледнете. И натискате Download Bandicam. Аз моята съм си изтеглил, но сега още един път ще изтегля, за да ви покажа батерията на лаптопът ми пада. Значи ето тук си я слагам на работния плод. Вие където си искате можете да си я сгънтите. Ако сте с Chrome, от тук отдолу ще ви излезе. А ако сте с Opera като мен, ще ви излезе и така. От тук. И като се изтегля и тук на тази стрелка има точица. Съжалявам, лаптопът ми е доста бавен. И това тук, ако се вижда, извинете, просто Bandicamът. Още не съм го разучил. Ето натискате просто Bandicam Setup и изпълни. Значи ето тук са езиците, на какъв език искате да ви бъде Bandicam. Ето вижте, има прекалено много езици. Но, понеже живеем в България, аз натискам български. И вие трябва да език, както искате. След това тук трябва да натиснете напред, за да продължите инсталацията. Тук трябва да приемете условията, дали сте съгласен с тези условия, прочетете си ги и тук. И тук, ако разбирате много английски, но аз не ги чета. Натискате съгласен съм и ето тук. Ето. Може да изберете как да се инсталира в груп, като декстоп икона или като пин. Аз винаги избирам тези двете, затова допреди малко като инсталирах, това излезе. Натискате напред и ето тук избирате къде да бъде. Ако искате да смените мястото, натискате на преглед и ето работен плод, библиотека, компютър, D и Bandicam и такива неща. И натискате инсталирай. Само че аз сега инсталирай. Няма да го натискам, понеже ми е инсталирана. Направо ще я отворя. След като вече ви се зареди и ви се инсталира, ще ви излезе... чакайте само да видя. Ето сега ще ви покажа какво ще ви излезе. Изчакайте да ми зареди, както казах, лаптопът ми е много бавен. Съжалявам за този човек, тук просто Иван Ангел сложи една гадна картина като за фън и аз не успях да я махна. Ето това е. Ето. Ако искате да играете игри, ето тук, само че аз сега съм тук, понеже не играя игри и съм на цял екран, както виждате. От тук избирате с кой клавиш да започнете да снимате. Например, ето аз започвам с F11. Например, съм си пуснал играта, натискам F11 и снимам. Тук да покажа курсор, тук да прихванете екрана. Аз не го прихващам. Сега още не съм го прихванал. От тук дали да ви е високо качество, нормално, високо качество, не знам, аз съм по принцип съм на нормално, но в момента съм на този клип високо. Трудно ще е, но ето тук. Ето така. От тук, когато да започнете да снимате пак, това е същото, натискате F1. За пауза натискате Shift плюс F12, аз изобщо не я ползвам тази пауза.
А сега тук сега ще ви покажа как да си направите микрофонът. Така. Добре, значи ето това тук ви е аудиото. Значи трябва да си го сложите точно като моето. Ей така, като моето. Ако ви харесва как сега се чува, както искате. Ето така. Значи ще ви излезе и за FEPC. Ей тук, само че сега на мен не ми излиза, понеже го снимам. Натискате на FEPC и си добавяте настройките. Значи от тук да си записвате веб камерата ви. Аз не си я записвам, няма нужда. И ако ви... батерията ми пада. Това беше от мен. Ако ви е харесал моят клип и съм ви помогнал, дайте палец нагоре. Чао!